Тази есен всичко е възможно по BTV. Dancing Stars 2. Два пъти повече танци в сезона на свободните стилове. Два пъти повече битки между звездните аматьори и професионалистите. Класически и акробатични танци. Еротичен балет. Кои ще са новите крал и кралица на фристайл бала? Гледайте в Dancing Stars 2 тази есен по BTV.